Срещата бе в неформален характер, като освен отличаване на най-заслужилите ученици през годината, Мариана Пенчева имаше възможност да чуе мненията и идеите на учениците за подобряване на средата в учебната институция. Емоцията действително е зареждаща, защото това е резултат от в конкретния случай едногодишна работа, която е работа и на учителите, но успехите безспорно са на учителите. А обратната връзка е изключително важна, защото децата са спонтанни и искрени, а пък истината е, че и в края на учебната година няма притеснение от последствия. Напротив, точно обратното, те съвсем искрено казват това, което биха желали да променят за следващата учебна година. През учебната година учениците на Средно училище Максим Горки участваха на много международни и национални форуми. Ученици на училището спечелиха първо и второ място със своите доклади на международните славянски четения в руския град Самара. Училището спечели първо място на конкурса за лого по проекта Еразъм в румънския град Бая Маре. Театралната трупа на училището взе второ място на националния конкурс за училищен театър на испански. Ученици успяха да покажат отлични резултати на националната олимпиада по руски и испански. С първи места се отличиха и ученици на състезания по философия в Бургас и Велико Търново. С изключително задоволство и гордост изпращаме учебната година и може би трябва да кажа и това, че само преди дни изпратихме поредния випуск на училището, който е изключително успешен. Най-малкото за това, защото нямаме нито една слаба оценка на държавните зрелостни изпити. В момента с нетърпение очакваме резултатите от национално външно оценяване за 7-ми клас, но там също очакванията ни са високи, което показва един стандарт в училището, който очевидно е достатъчно висок, за да може нашите ученици да го преодоляват, но в същото време и стандарт, който показва ниво на обучение, което учителите дават. С успехи през годината бяха и учениците, изучаващи китайски език. Средно училище Максим Горки е едно от първите училища в България, започнали изучаването на езика благодарение на сътрудничеството с Институт Конфуции.